Здравейте с въпросите на нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега се спирам на въпрос, който изпраща Марио. Здравейте, благодаря за отговора на предишния ми въпрос. И сега искам да попитам, възможно ли е Карлос Сайнц да премина в Ферари през 2018 година, след като Кристиан Хорнер каза, че Макс и Даниел остават в Ред Бул и за следващия сезон. Знаете, че позициите на пилотите в всеки следващ световен шампионат са обект на страшно много спекулации в предходното лято. Тази година направи изключение, има страшно много коментари за възможни трансфери на състезателите до година. Най-горещата тема, разбира се, са позициите в Ферари и спекулациите в тази посока бяха подкрепени от изразено недоволство, особено от Верстапен, старши и младши, по време на последните състезания. В Баку дори се стигна до една ситуация, при която трябваше да изпращат след състезанието, мисля, и двамата такива съобщения в социалните мрежи, че няма подобен разговор, че Макс няма да премине в Ферари, защото спекулациите, че Макс ще бъде съотборник на Себастиан Фетел до година, достигнаха някакви стойности на изключително напрежение. В крайна сметка, трудно е да се каже дали наистина договора между Макс Верстапен и Ред Бул ще бъде изпълнен в цялост, защото и там има перформанс клаузи, има варианти, при които договора може да се разтрогне, да се откупи и така нататък и така нататък. Но, тъй като това е наистина горещата тема, кой ще бъде съотборник на Фетел до година? Фетел със сигурност при позицията, която заема в момента в Ферари, не би искал да има подобна размяна. Той ще предпочете да остане Кими до него в следващата година, макар че Кими също е много бърз с тази кола, нещата се получават много по-добре при него. Но идването на един млад, свръхамбициозен, свръхбърз Макс Верстапен със сигурност ще усложни ситуацията в Ферари. Така че и Ферари може да искат да погледнат към Макс, но за сега нещата са в една замразена позиция. Други опции, които Ферари имат, евентуално ако искат да заменят Кими Райконен по една или по друга причина, са наистина Карлос Сайнц, който не е доволен от това, че продължава да стои във Торо Росо, няма как да получи шанс да отиде в големия отбор на Ред Бул. Баща му има изключително силни връзки в целия моторен спорт и наистина се опитва да вземе по-добра позиция Карлос младши в следващата година. Дали това ще бъде във Ферари? Според мен има подобна опция, има подобна възможност, но по същия начин стоят нещата и примерно с ангажимента на един Грожан, който не случайно отиде в Хаас, за да бъде по-близо до Ферари, да се следят данните на двата отбора и така нататък и така нататък. Така че опции има страшно много. Това, което аз категорично така си мисля, че можем да изключим, макар че във Формула 1 никога нищо не бива да бъде предричано като невъзможно, е примерно връщането на Алонсо, за което също се говори, защото и Алонсо и Фетел в един отбор са почти толкова абсурдна комбинация, колкото и Хамилтън и Алонсо в Мерцедес. Тъй че там едва ли ще има подобно развитие. И затова на този фон връщане на Сайнц отиване в Ферари съвсем не изглежда невъзможно. Но според мен така по-голяма вероятност има запазването на пилотската двойка на Ферари поне за още една година. Оттам насетне вече какво ще стане, при положение, че правилата от 2020 пак ще се променят, е въпрос на много трудна прогноза. Предстои да видим, разбира се, как точно ще се развият нещата, но за Сайнц проблем са първо освобождаването му от групата Red Bull, второ одобрението на Фетел, за да премине евентуално в Ферари. Съвсем няма да е лесно. Но според мен пък, ако
Фетел бъде поставен пред избор кого да предпочете Верстапен или Сайнц, по-скоро би избрал Сайнц, така че това работи в негова полза. Интересни са тези теми, но обикновено научаваме точно как са се развили подобни преговори, едва когато те бъдат огласени. Така че благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.